И надявам се ви спокойно на душичките, понапълнихте хамбарите и сега ви пожелавам от сърце да може да реализирате той, което сте прибрали на най-добра цена. Това в крайна сметка всеки за това се бори. Да благодаря и на нашите гости от Института в Кнежа. Се казва тежката артилерия на науката. Българската, разбира се, българската. Много са се предали на чуждата. Ние правим каквото трябва да правим и за да стане това, което трябва да стане. Нали те, Даш? Така, да ви ги представя първо. Доцент доктор Емил Василев. Доцент доктор Георги Йорданов. И младото момче, младата надежда на института, Тодор Гешевски, който е организатор производство, организатор на базата и на семепроизводните участъци на института. Като цяло няма нужда, мисля, да представяме института като цяло, защото това е институт с 102 годишна вече история. Доказани в годините, с съжаление го казвам, че голяма част от производителите, особено хората, които целят производство на царевица за зърно производство, в това число и моя милост в годините назад, когато съм гледал много декари, сме избягвали хибридите на Кнежа поради едно простичко нещо. Не заради това, че не са високодобивни, не за това, че не са добри и много по-добри от много западни мултинационали, така да ги наречем. Простичкото нещо, което ни е възпирало, е това, че бавно отдават влагата. Това всеки един земеделец го знае и това се носи като легенда. Но, тук слагаме много голямо но и ще им дам думата на тях, защото те най-добре ще ви го обяснят. Това се отнася за хибриди, основно които са от групата на 500-600 по ФАО. Да. Значи, когато целим типично зърно производство, тогава може да се отидат на съвсем други хибриди, които се отдават стандартно влагата в съвсем нормални за сезона според годината, време, които абсолютно всички други мултинационали по същото време. При група 400 по ФАО, в сушава година на 20 август всичко е изгоряло и е готово за прибиране. По същия начин са и царевичните хибриди на Кнежа. Друга е темата вече, когато отидем на 600 по ФАО. Но там целта е друга и животновъдите, които се занимават и които произвеждат силаж, много добре го знаят. Те пък искат влага да има повече. Точно така. Да. Така че давам думата на доцент Емил Василев да ви представи подред хибридите, които са 7 на брой. Не защото няма повече, просто сме подбрали това, което е едно от най-търсеното на пазара. И перспективно добавям, вече взимам думата. Първо искам да благодаря на нашия домакин, Драго Димитров. Наистина радваме се, че има ентусиасти и държат на българската селекция. И на това малко демо поле са представени някои стари, наложили се в практиката и някои нови хибриди, които могат да бъдат успешно използвани тук в Добруджа за вашия край. Преди това искам наистина да благодаря на ръководството на община Алфатар. Изключително сърдечно, идеално ни посрещнаха, сериозно гостоприемство, което ние го отчитаме и благодарим. Както на домакина, така и на община Алфатар. Сега за нашите хибриди, за нашата селекция. Той Драго каза, че някога по-трудно са отдавали влагата. Да, така е. Тогава селекцията беше насочена върху високодобивни за зърно хибриди. И най-вече групата 600. В група 500 така известни хибриди в миналото, да кажем преди 20-30 години, беше 509.
и той във вашия край наистина много добре адаптирал се и дава добри стойности на добива, както и на качеството. В момента, вече в група 500, до мен е основният селекционер на института Георги Йорданов, създал е хибрид 561, на който ви казвам, че конкурира всички западни по отдаване на влага и по добив не отстъпва. Той е основен стандарт В държавното... в ИАСАС. Просто това е стандарта за зърно 561. Ако не вярвате, проверете, отворете сортовата листа на България. Група 500, това е хибрида 561. Той ще ви го опише много по-подробно. Също и 564 е негово дело, за което аз лично се радвам, че в института имаме такова постижение, имаме такъв хибрид, който наистина е конкурентен на западняшките. Аз така ще се изразя, освен мултинационални. Да. Сега, ние имаме някои слабости, някои залитания. Вече ви казах, че в миналото основната цел беше 500 и 600 най-вече. Дори имахме и хибриди 700. Разбрахме, че с промяната на климата ние трябва да се преориентираме към по-ранните хибриди и вече работим усърдно в това. Имаме редица, които в момента сме подали в ИАСАС за регистрация. Там има нещо друго, което така става, че винаги западняшките хибриди ги приемат за стандарт. На нас ни пускат големите ФАО групи 500 и 600. Това е може би случайност, но ние вече много се съмняваме, защото ние ги изпитваме в конкурсни сортови опити, абсолютно всички стандарти. Пише ли го в сортовата листа на България, за нас той е стандарт и го сравняваме с нашите нови хибриди. Така че ние виждаме резултатите, да, добри са, но не всички наистина заслужават да бъдат стандарт. Но това малко се отклонявам от темата. По принцип ние работиме в две направления. Добив зърно, добив силаж. Но и качеството, аз специално работя в качеството, търсиме високо съдържание в зърното на протеин, суров протеин. И ако вие дадете анализ, на който е да е западняшки хибрид, така вече малко тук на сянка, не много коректно да казвам западняшки, но чужд хибрид, ще видите, че съдържанието на суров протеин е много по-ниско, до 1% стига по-ниско от нашите. Ние работиме с едни наши собствени създадени линии в нашия институт. Ние не крадеме, не използваме чужди западни линии, ние си работим с наша селекция. Това ни отличава, най-вече в качеството, конкурентни по добив и правим такива продукти, такива сортови хибриди. Ще ви кажа някои стойности на съдържанието на суров протеин по време на представянето, но също много производители, най-вече животновъди, държат да произвеждат зърно от нашите хибриди, защото едно, че желанието, нали, на животните към нашата суровина от хибридите е по-добра, по-голяма от на чуждите хибриди. И една от причината е тази, по-ниското съдържание на суров протеин. В основите също така работим в направление силаж, където имаме добри постижения. Тук ще го видите последния хибрид, като дойде да ги представяме, но имаме нов 648, който е прекрасен. Качество не искам да ви казвам. Просто дори аз не мога да повярвам. Това е на нашата директорка, също основен селекционер Наталия Петровска. Значи като съдържание на пигменти в листата. Първо, че са 7, минимум 7 листа над прикочания лист. Широки, тъмно-зелени. Идеален за силаж, но и за зърно. Този хибрид първо ще навлиза в производството. За съжаление, той е нов, нямаме достатъчно семена и не можем да му правим семепроизводство. В момента, в който ние размножим линиите, смятайте, че той ще бъде предоставен на вас и ще може да го изпитате и реално да го сравните с който искате от западните фирми, които също са на пазара. Само да вметна, ни всяка година това
това, че днес е за първи път в Алфатар. От тук нататък това ще бъде традиция да показваме всяка година, включително и и още по-нови хибриди. Точно така. Които... Като идеята ще бъде не само да показваме новите хибриди, а да ги показваме и в различна светлина. Един и същи хибрид, насят примерно с различна гъстота, да се види просто когато е за направление зърнопроизводство как изглежда, когато е за направление силажопроизводство, също да се види. Просто затова казвам, че в годините това ще го направим като практика, за да може да се показват в различна светлина един и същи хибрид. Тоест проучване на елементи от технологията на царевицата с нашите хибриди в двете направления зърно и силаж да произвеждаме тук като резултати. Това е много добре за нас, защото това е една друга точка в Северна България, която се различава от нашата. Значи ние в Кнежа в момента вече погоряла царевицата отдолу, много по-напреднала, по-високи среднодневни температури, жегите и сушите също са много добре изразени. Знам и вие предните 2 години също големи суши, много неблагоприятни условия за отглеждането на царевицата, но тази година не може да се оплачете. Докато ние в Кнежа сега малко се оплакваме. Не само Кнежа, половин България, като пътувахме насам, вече царевицата е увита, изсушена. Особено имаше проблеми с тези западните хибриди, които са ги насадили на много гъста, с висока сидбена норма, 6500. Те направо са догоре така изсъхнали, много зле изглеждаха. Което аз не ви препоръчвам високите сидбени норми, тъй като виждате засушаванията, промяната в климата, както искате го наречете. В Западна Европа и в Америка валят много повече дъждове и там нямат проблем. Докато тук при нас дъждовете са проблеми. Такова голямо сгъстяване води в края на краищата до изгаряне. По-бързо развитие на царевичното растение и добива съответно пада. Но тук това с количествата валежи малко не съм съгласен с колегата, но те нямат тези горещини. Те нямат тези високи екстрени температури и максимални над 35 градуса. Това на Западна Европа е рядко. Да, в момента наистина са под един капак, много големи горещини, нетипични, но като цяло, по принцип, те на основата на едни предни технологии препоръчват високи сеитбени норми. 6500 при неполидни условия. За нас това е твърде много. Да вмъкнем, че техните метлици са с много малко разклонение и прашеца много бързо прегаря. Докато нашите хибриди имат много повече прашец и при такива екстремни условия може да се разчита на опрашване по... Това е едно от основните неща, защото иначе ако кочаните няма прашец, те не се озърняват добре и тогава вече добивите падат. При тях това е насока на селекция, за да бъдат с по-нисък брой метлици и прашет, за да се дигне... За да се насочат асимилациите към кочана. Но това при нашите горещини играе лоша шега и има проблем за това. Опитали са да направят нещо добро, ама в тези условия... В техните условия става, но тук трябва да се има на предвид, че горещините, значи на 40 градуса на сянка, навънка е 60, то се сварява... Прашеца много бързо, прегаря е вече неефективен. А иначе той по цяла седмица може да опрашва, когато е по-нормален климат. Така, предлагам вече да минем към представянето на хибридите. Ако има въпроси, нещо. Не, то може би след като приключим, тогава вече въпроси. Демо поле от нашата сортова листа е хибридът Кнежа 320. Сравнително нов е в практиката. Преди това основно разчитахме на Кнежа 310. Това е нов хибрид, който има много добри и продуктивни показатели. Фенотипно виждате растенията.
сравнително високи, 240-250 см. Тук са може би и малко повече. Но в нашите условия това е височината общата, която ние отчитаме. Средно дълги, средно широки листа, същевременно кочанът, той се формира на височина около 110 см, да кажем, основата му. И трябва да отчитаме броя листа. Обикновено са 5-6 над прикочания лист. Това е основа за едно добро изхранване на зърното в кочана. Самият той е флекс тип, 14-16 реда. В зависимост от условията в момента, в който около 12 лист, валежи, хубава влажност, благоприятна температура, залага 16 реда. Сега, за броя зърна в ред, аз тук съм малко така по-предпазлив, защото тук са към 50. Но не винаги при лоши условия 42-3, това е реалният брой зърна в ред. Зърното е типичен конски зъб. И нещо, което е много важно, както вече ви казах, с което ние се отличаваме, това е съдържанието на суров протеин. Тук имаме от 9,8 до 10,9 съдържание на суров протеин в зърното, което е много важен фактор при изхранването на животните, когато се използва за зърно. Виждате, метлицата не е толкова богата на разклонение, но е предостатъчна и е с много повече спрямо западните хибриди. Препоръчвам го, тъй като фао групата му е 300, доближава се до към 400, препоръчвам ви го на онези райони и там, където често се засушава, да се използва този хибрид. Малко по-рано настъпва изметляването, малко по-рано изсвиляването, абсолютно съвпадение. При, да кажем, малко по-сухи условия, почти едновременно. При по-влажни, метлицата ще изпревари, да кажем с един ден, максимум два, даже и два е много, и свилата излиза и вече става пълноценно опрашване. Сега, тук искам да ви предложа нещо, което може да го експериментирате или да го опитате във вашите полета. Ние правим една такава смеска между два хибрида, но от същата фао група. И ако е възможно да има едно леко разминаване в изметляването и изфиляването, между двата хибрида става въпрос. При едно такова смесване се получава много по-обилно и гарантирано опрашване и добива в някои проучване до 10% отива нагоре в полза на смесения посев. По принцип растенията обичат собствения си прашец, не го приемат, обичат да се кръстосват. Чужд. Малко са циганки, хайде така ще се изразя. Да, но по този начин се избегва близко родственото кръстосване и това е полезно. В този случай се получава и по-висок добив, защото чуждият прашец стимулира. И се получава един хетерозисен ефект във вече хибриди, а не в прости линии, които се кръстосват, да се получи хетерозисния ефект на хибрида. Така че опитайте го. Не е речено, че трябва непременно да са на книжа. Вземете един на книжа, вземете един чужд, който обаче със същото фао група. Да цъфтат горе-долу по едно и също време, за да може, нали, да имат периода на опрашването се удължава по този начин. Да, по-добре. Което е важно. При нашите сухи условия, които все по-често ни нападат. Избегва се този ефект на прегарянето на прашеца, където може да останат неозарнени. Колкото по-дълго време има изпускане на прашец, толкова вероятността да пълно озарняването е по-добре. Е голяма. Тук наистина имаме много хубаво озърняване. Пропуснах да кажа, че са цилиндрично-конични, но вижте какви дълги. Сега да ви кажа дали е 22, дали е 25 см. Зависи от условията. Значи представил съм хибриди близко до Дупница. И аз знам, четат там описанията. И 39-41 зъба в зърна в ред. Отивам на место там и те бяха едва 30.
Така че условията определят и броя на зърната. Тук пък обратно. Тук вижте, тук са Тук към са станали 50. 50 най-малко. Така че броя зърна малко, а за броя редове винаги е четен и при лоши условия намалява флекс тип, т.е. според условията намалява броя редове, увеличава пък обема на зърната. Това е предимството на този тип селекция флекс. Така, да преминаваме и към другите хибриди, че Няма време. няма време, както се казва. Това е хибрида 435. Бих казал един стар, но много добре наложил се в практиката хибрид. Лично, когато някога раздаваха частно ползване едно време, хората го предпочитаха, защото е много стабилен, здрав, не поляга. И при малко по-добри условия и леко намаляване на сидбената норма, пропуснах да кажа, че там около 5000 растения и въобще нашата селекция при най-поливни условия препоръчваме 5000, 5200. Такива 6000, такива високи сидбени норми не препоръчваме. При тези все по-чести засушавания, това означава, че хранителната площ на растението се намалява, получава се вътре видова конкуренция, което веднага рефлектира, да, много растения, обаче са ни хилави кочани и от тук добива не е висок. Така че имайте го предвид това нещо. Да, западните фирми с, както казвате, еректовидни изправени листа, това позволява самата геометрия на растението да вкарват повече растения, т.е. по-висока сидбена норма, корените но не достигат. кореновата система, защото това, за да го имате над земята, ето това е основата. Корените са основа. Добива и въобще на развитието на растението. При този хибрид е характерно, при добри условия е възможно втори кочан, който дори също да бъде добре озърнен. Разбира се, около 50% от основния, най-горния. Ето, то се вижда, той е Хубав хибрид, много хубав. също флекс тип, 14-16 реда, отново 45 до 50 зърна, но при хубави условия, съответно около 40, 39, 42 зърна. Аз тия последните никога не ги броя, защото те реално и не се и хващат. изпитане от дълги години. Много хубав хибрид, препоръчвам ви го. Също така, понеже стана въпрос за влагата. Съдържанието на протеин също. В момента стигна и до протеина. Да, има по-висок. Сега влагата също много бързо изпуска влагата и той става за, нали, когато човек си планира своето сидбообращение и след него следва пшеница и той трябва да освободи бързо, да кажем средата, край на септември блока. Той е готов за прибиране, лесно се комбайнира без проблеми и колегата ми напомни за съдържанието на протеин. Тук вече говорим за над 10 до 11% суров протеин. Много харесван от животните. Има там в книжа такава приказка, че тези, които имат животни, кокошки най-вече, предпочитат да дойдат в нашия институт да си купат семена, отколкото от арендаторите, които разчитат на чуждите сортове. А и дивите прасета предпочитат повече книжанската царевица. Отколкото. Това малко... И те показва, и те... Това в нашия район е малко като антиреклама. Не, ама това е реклама, че го харесва, нали, Животното глупаво, предпочита. животно нема. То обича... Височината е около 2,40 до 2,60, тук са пак малко по-високи. Хубава година сте имали. Радвам се и пожелавам от сърце и другите години да имате такива метеорологични условия. Особено преди изметляването до вече млечна зрелост да имате хубави валежи, хубави условия. Тогава се формира хубавия добив. При суша, каквото и да правим. Този е и по-малко по-сухоустойчив. Да. И това му е предимство. Нали, не случайно ако е лоша съм годината. извадил тук растението изпитали сме да го покажа. и сме убедени, че е по-издържан на суша, по-е такъв подходящ за условия, където често имаме засушаване. Следващия хибрид, ако обичате.
Това, както се казва за Добруджа, е класиката в Добруджанския край. Много, особено около Добрич, много го търсят, предпочитат го. Той е много стар хибрид. Това е на... Ние искаме да се откажем от него, те не щат, искат го само него. Да. Сега специално да спомена авторите, това е семейство Христови. Кирил Христов, той беше удостоен с сребърен медал Кирил и Методий. Изключителен учен. Малко за хибрида, значи тук не гледайте, това са нетипични растения в края на блока, знаете, няма добри условия за дружно поникване. Височината общата на растението е около 240-260 см с 5-6 листа над прикочание, дълги, широки, тъмнозелени и кочанът. Флекс тип 14-16 реда, около 40 зърна в ред, с високо съдържание също на протеин. Ако го имаш, кажи го, но е от 10,5, 10,8 в този диапазон. Един наложил се пластичен хибрид, стар е, както каза колегата Йорданов, искаме да се отървеме. Той има и лична причина, защото следващите в групата 500 и стандарта, който казах имаме вече много в ИАСАС. хибриди в тази група. В тази група наистина имаме много хибриди. И искаме наистина да се отърваме, но след като се търси, след като има желание от производителите, ще го поддържаме. Значи много е важно тук да кажем за нашите линии, нашата селекция. Наши са линиите. Тук имаме, благодарение на професор Кирил Христов, вече му памет, той е правил много химичен мутагенез на линиите. И от тук ние получаваме лични наши, на института линии, с които ние правим селекция. И за това нашата селекция се отличава от западняшката. Няма да казвам, че и от Франция миналата година исках да им спратяме. Пратили сме им преди 10-15 години някакви линии. Сега ги харесват, искат от нас, обаче ние сме ги изпратили под някакви кодови наименования и не знаем за какво става въпрос. Аз се извиних на професора от ИНРА. Съжалявам, но не знаем за кои линии става въпрос. Да сте си ги запазили, да сте си ги поддържали. Така че този хибрид ще продължим да го поддържаме поради интереса. Но се надяваме, и давам думата на колегата Йорданов, да представи вече неговия хибрид. Докато преди 509 беше основен стандарт в ИАСАС за изпитване на хибриди от група 500, сега вече 561 се е наложил. От 2017 година е признат. Има определено по-висок добив. Тук имам резултати от изпитване в Сърбия и в Румъния. Дава според тях 12 тона, 14 тона от хектар. Това значи 1200-400 при техните условия. Разбира се, там повече дъждове валят, нали? Но не е само в България. Не само там просто са покрай Дунава, подпочвените води са близко и наистина там се получават много високи резултати. Кочаните са дълги, много добре озърнени догоре. Просто са красиви, като ги погледнеш, ето и на снимката тук. Зърното е светло-жълто, много е подходящо за брашно. За качемак е просто идеално. Аз си правя само от него. Ама не че е мой, просто вкуса е изчистен. Не е така да мирише натрапчиво на царевица. Просто се усеща фин вкус. Но той е за зърно и става и за силаж, защото но е малко по-слаб. Не го препоръчам за силаж аз. Това е негово мнение. Основното е за зърно. Рандемана е много висок, около 90% на зърното. Какалашката е тънка, зърното е дълбоко. Конски зъб. Много лесно се рони.
И кажи не за се влагата. начупва, не се начупва, рони се, особено на ръка, някой на ръка, то просто като го хванеш, се ронка. Много, това е много, нали, Значи, няколко години, домашни- прекъсвам автора, обаче няколко години, то вярно, че бяха и по-сухи. Само като се бе някъде началото на септември 10, зърната танцуват. Толкова е изсъхнало, толкова бързо отдава влагата, че аз съм се очудвал. Георги ми е носил в очани, виж, погледни, наистина много бързо отдава влагата. Той е група 500, обаче всъщност отива към 450 по влагата. И при нас още началото на септември е готов за прибиране. Айде при вас да е средата на септември. Наистина много бързо отдава влагата. Но за тази група, защото тази група е сега Средно къс. най-добивна. По-ранните съчетават по-нисък добив. Има корелация, нали, колкото е по-ранен, толкова по-нисък. Тази група фаща, особено, нали, такива хибриди, които изпускат бързо влагата, те фащат висок добив. Съответно, нали, този проблем, който го казахте, което основно ги притесняваше, защото, нали, трябваше да се суши зърното изкуствено. Сега ни помага и климата, нали, защото просто и най-влажните вече при тези жеги успяват да... Но все пак и следствие на селекцията изпуска много бързо влагата. В сравнение с девятка. Да. И въобще с... И въобще нали, и с западняшките. Значи това нали, западните с това се хваляха, че имат много нисъка влага и бързо изпускат. А нашите имаха проблем, вие го казахте, нали? Това исках основно да подчертая. Значи около 10 септември вече... в нашите опити, където конкурсни сортови, аз съм отчитал влага 10,8 към момента на прибиране. 10,8. Да. Казвам ви, зърната танцуват, просто много бързо дава влагата. И така, използвайте го. Сега той да каже за кочана дали пада, разбира се, това вече като зрае, нали, в техническа зрялост. На земята да пада? Не, увисва. Не винаги, рядко остава си така, не е да увисва. Има някой, той няма такава, той няма, вижте дръжката, нали, той увисва, когато тази дръжка е такава. А тук в случая... Дебела, здрава дръжка. Няма загуби от това да пада на земята. Загуби от това и това, че се рони лесно, това просто за комбайна е по... Леко комбайниране леко няма се проблем. комбайнира, иначе на другите... Да натягат много контрите, другите, които трудно се... Такова, те остават по какалашката, половината зърно остава, когато не се рони. Пробвайте го, препоръчвам ви го. Много години вече го гледат и са доволни хората, така че препоръчвам ви го да го опитате. Определено е по-нова селекция и съответно изпитване с други стандарти. Не мога да кажем само, че си го ние рекламираме. Към другия хибрид. Това е 564, той също е по-нов. Отличава се с добра облистеност. Тук в случая не е толкова ясно изразено, но обикновено 5-6 листа над прикочания лист има. При нас е 3 метра, 3,20 се получава, сме го мерили, така много хубав хабитус. Да, тук съм просто нетипични. Той е много, даже е по-висок от 500. По-висок е от 561, ама тук не се вижда така разликата. И ако някой иска за силаж по-ранна група... За силаж е много, прави и втори, ето вижте, има възможност и втори кочан, когато е... Ето тук, това е първо растение, но ето тук да видите. И това ще бъде изхранено. Има компенсационни възможности. Влагата му е малко по-голема обаче. Когато този е 15%, този е 16 и нещо. Но един животновъд, който гледа за силаж, каза, че това му е даже по-добре да има по-висока влага. В зависимост от това за какво направление. Но пак накрая си изсъхва, нали? Но е малко по-висока влагата в сравнение с 561. Добивите са му
Когато е такова, той има още по-висок добив. Към 1500 може да достигне. Поне когато са добри условията, нали? Това са ни данни от ИАСАС и от изпитвания. Лично при нас не сме получавали такива високи, но има възможности. И е нов. Да, нов е и да допълна. Тон се брои за перфектен добив. Значи, Аз мисля, че всичката царевица тук ще даде. Да допълна в колегата, момента над ако тон ще даде 5-6-1 е зърно по-близко във до всички случаи. 400, При тези 400 или някакво междинно положение, този си е типичен 500. За по-висок добив ние препоръчваме този. Да, малко така бавно изпуска влагата, но казах ви за около 10 септември, тогава ние прибираме, мерим ги. Абсолютно нормален посев, по 2 реда са от все отделните нови наши хибриди и задължително много близко слагаме по 2 реда стандарти. От всичките групи, от 300 до 600, които са в сортовата листа на България. И ги сравняваме с тях. Не отстъпва по отдаване на влагане за падняшките група 500. И това е на следващия, да. Ако има някакви въпроси. Също устойчивост, аз за добиви... Не поляга. Аз за добиви не говоря, защото е много относително. Миналата година, Ема все пак, които са получени но при нормални официално, като условия, са казани. тони 200, в добри условия, в лоши, да кажем 800, ще се получат. Така, предпоследния хибрид, отново от група 500. Това е нов на нашата директорка, доцент доктор Наталия Петровска. Книжа 565. Той е най-ниският тук. Забележете. Това е най-ниският хибрид. Аз исках и тук да извадим едно растение, но пропуснахме. Какво му е уникалното на него? Малко растение, но един много хубав приличен добив дава. И в група 500 той наистина е конкурентен и на останалите, включително и на 564 на Георгия, обаче отдава по-бързо влагата. Съдържанието на протеин тук също е високо. От 10,2, 10,8, което също за изхранване на животни е изключително благоприятен. Търпи малко по-висока сидбена норма, 5,200, 5,500, но не повече. Около 5 също го препоръчваме. Компенсационен ефект, втори кочан също е възможно, при добри условия добре ще го изхрани. Флекс тип 14-16. Височината е около 200-220. Тук е пак малко по-висок, хубави условия, но по принцип е по-нисък. И това е, че малко растения пък откъде се напъва и дава този приличен добив, значи в наши опитни постановки около тон, тони 10, но при хубави условия. Миналата година в нашите конкурсни опити най-високите добиви бяха до 600 кг. Последният хибрид в два демополе на института в Кнежа. Това е най-високият ни хибрид на този етап. Кнежа 683А. Изправени, полуизправени, широки, тъмнозелени, дълги листа. 6 минимум. Тук понеже са 2 са секли, но 1, 2, 3, 4, 5, 6, дори 7 листа. Тук вече отиваме на една по-ниска сидбена норма. Препоръчваме 4800-5000, когато е за зърно. За силаж при неполивни условия желателно е 6500. Значи аз говоря най-вече за неполивни условия. Много рядко ограничени са тези площи с поливане, но този за силаж е изключително подходящ. Сега да ви казвам някакви тонове, колко би се получила зелена маса, всичко зависи от условията, технологията, която е приложена. Затова този хибрид е с дълго фал, 600, 135 дни, айде да използваме там написаното в брошурите, но отдаването на влага вече се е като за типично 600. Така че ако вие решите да правите
зърнопроизводство от него, или ще трябва да намалите сидбената норма на 4800, за да му дадете хранителна площ и да може да влагата, която има в тая по-голяма хранителна площ, да изхрани кочана, или просто, ако ви трябва зърно, обърнете се към другите хибриди. Този във вашия край, ако не е на поливни условия, не е подходящ. Много е подходящ за силаж. Сега, силажа при него, колежката, забравих името, от Костинброд, тя е правила анализ и там неутрално и киселините дъргетни влакнини са в много хубаво балансирано съотношение спрямо лигнина. Така че се получава един хубав, качествен силаж, тъй като професор Василева, която изпитва за силаж хибридите, ни направи впечатление да има сенгирин ефект, обаче първите 4 листа много бързо погарят. По-рано, колкото ние тя сравняваше от група 500, от група 600, различни хибриди за силаж. Този беше първия, който тръгваше да погарят долу листата. Това не е недостатък, просто това казва, че е време да бъде оженато в полето и да се направи силаж. Хубав, подходящ хибрид, висок е. Сега, при нас 290 см, но както виждате, някъде и 3 метра. Това не е проблем. И зависи от технологията, която се прилага към този хибрид. Като цяло е това. Ако вие имате някакви въпроси, на разположение сме, с каквото можем да ви съдействаме, да ви дадем информация. Само да вметна, като сравнявайки в времето, защото всеки го интересува в крайна сметка как се случват нещата при мултинационалите и при хибридите на Института в Кнежа. Нещата могат твърдо да заявят, че са с една доста сериозна като процент разлика в цена на декар. Това означава, че ако принципно на декар, да речем, един мултинационал струва 20 лева, тук цената е, да не казвам на 50%, но 16, 15, това да кажа. А да не забравяме, че те препоръчват и много по-високи норми, което допълнително трябва да се закупат още един път и половина повече семена в сравнение с нашите като бройки. точно. И не винаги голямата бройка ти гарантира високия добив. На много места виждам и колеги, които вече примерно 613 хибрида, който тази година просто свърши за един ден, го сеят на разстояние 28-30 см в реда. Като си гарантират в много сушава година, миналата година, от 600-700 кг от декар при гъстота 28-30 см при неполивни условия. Чуждите ги препоръчват на по 20 см. Направо. Така, само нещо да добавя във връзка с сидбената норма, което също е много важно, но специално тази година цената на чуждите не беше толкова увеличена, колкото ще бъде увеличена до година. Те знаят много добре, техните представители знаят, че имахме 2 години с много лоши резултати, големи суши и просто земеделските производители нямаха достатъчно пари, просто тръгваха да спестяват от всичко. И затова те, ако е имало повишение, то не е такова, каквото е планирано. Така, понеже съм работил в такава чужда фирма, всяка година нагоре. Всяка година се предлагат някакви нови хибриди, които не винаги, да не кажа в повечето случаи, не са толкова, или поне са равни на старите. Имайте го предвид, при нас винаги цената ще бъде една от най-ниските, но не е това да е водещо, че нашите семена са по-евтини. Предимствата, достоинствата на всеки един хибрид и съответно хибрида, който ще изберете. Другото нещо, което аз винаги препоръчам на производителите, да имат
Сортова структура. Никога не залагайте на един хибрид, никога не залагайте на хибриди само от една ФАО група. Разпределете риска. Не знаете каква ще бъде годината. Съответно, направете и съответните сидбени норми в зависимост от хибрида. Това е, което аз бих искал да кажа. Имате въпроси към колегите от института? И ние благодарим за вашето Внимание. посещение, внимание и интерес.